Социалното предприемачество на Фокус, новините на Нова. Инициативата Промяната има своя нов победител. Фондация Заслушай се получи 30 000 лева, за да реализира проекта си, който ще осигури адекватно образование за децата и младежи с слухови проблеми. А така те няма да се изолират от обществото и ще живеят нормално. Големият победител е Фондация Заслушай. Александър Яшот, момчетата носители на Промяната. Промяната такава, каквато изглежда в техните очи, и шансът такъв, какъвто го чуват. Такъв, какъвто обществото ни и средата ни все още нямат. Но Александър Яшот обещават именно най-важното – промяната. Аз самия не чувам и в момента, като разговарям с вас, чета по вашите устни. Хората няма как непрекъснато се съобразява с нас, че ние не чуваме. Точно поради тази причина ние искаме да не пречим на заобикалящия свят, ние просто си имаме условията за равен достъп. Има някои моменти, в които чуващият човек мен не ме разбира и аз го моля. Ето ви хартия, моля ви, напишете ми това, което ми казвате. И те ми казват, нямам време, остави ме. И това винаги ми е създавало дискомфорт. Проектът – онлайн платформа за жестов превод за всички деца и младежи, които не могат да чуят света около себе си. Целта е платформата да се внедри от април, май месец следващата година. А посланието? Това, че не чуваме, не означава, че не можем да бъдем равни граждани. Защо обаче спечелиха именно те? Сашо и Ашо ще направят революция в това да изведат невидимите глухи деца навън на улицата и да ги приравнят с нас самите, които сме така наречените нормални. Смятам, че това е проект, който може да бъде разпространен не само в България, но и в други държави. Останалите 4 социално ориентирани проекти получават също подкрепа от по 7500 лева.